Тази игра, целият свят е почти направено от самите играчи вътре в нея. Тук мечовете, броните, инструментите и дори икономиката на самата игра не идва от NPC-тата, които са в нея. Правят ги реалните играчи. Влизаш в средновековен сандбокс свят, където можеш да започнеш от малка къща и постепенно да стигнеш до цяло селище. Събирате ресурси и строите всичко от нулата. И ако се съберете с клан, може да обедините територии и да вдигнете огромни крепости. Но не си заключен само в една роля. Може да станеш майстор, който прави важни предмети за другите. Може да обикаляш света и да чистиш опасни дънжени. Или да влезеш в битки с други кланове за земя, влияние и репутация. Идеята е проста. Не следваш готова история. Правиш си място в свят, което се движи от играчите. Играта се казва PAX Day и е налична за PC. Аз съм Димитър и ти показвам игри, които си струва да цъкаш. А ако искаш да цъкаш най-интересните, последвай ме.